Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от Desktop.bg. Линк в описание. Сега, днес имаме доста важна работа, тъй като, ако знаете, във Facebook при няколко дена пуснах едно нещо, което трябваше да пристигне преди два дена, във вторник. Обаче се забави и пристигна днеска, което е четвъртък. И мисля, че това ще гледате в петък, така че честит петък, първо. Днеска пристигна и сега ще го отворим заедно с вас. Първо да кажа, че се извинявам за качеството на камерата и на всичко около мене, защото не знам дали как се чувам, би трябва да се чувам горе добре. Камерата е малко мих, микрофона стои във въздуха и така нататък. Преди 10 минути станах, изглеждам като умрял. Рано сутринта е, тук и що напрягам се. Сега, преди да започнем, забравих нещо важно. Аха! Преди да започнем, ще кажа набързо, че това не е под никаква форма и нещо друго, ревю или анбоксинг, който да бъде професионален и така нататък, или спонсорирано платено видео. Просто ще отворя няколко кутии пред вас и ще покажа какво има вътре. Първата кутия. Първата кутия е тая, която мисля, че знам какво е. Първата кутия. Така. Това нещо, което сега ще отворим, трябваше да пристигне... Holy fuck! Трябваше да пристигне във вторник. Обаче, между другото за всички ти неща ще има линкове в описанието, така че не ме питайте. Трябваше да пристигне във вторник. Чакайте да не изне... Трябваше да пристигне във вторник, обаче... доколкото разбрах, има някакви проблеми с... доставянето му, с границата му, с митница, нямам идея. Затова дойде в четвъртък. Понеже пичовете от Desktop.bg са супер големи пичове, затова че пратката се забави два дена. Два дена! Решиха да ми подадат Predator headset. Затова че пратката се забавила два дена. Predator Gaming Headset. What the fuck, за два дена. Знаех, че това ще е тука. Знаех, че ще има компенсация слушалки. Нямах идея какви са. Вау. не знам дали знаете, но аз не съм особено голям фен. Не знам дали се вижда. Упс. Да. Абе, ще го имам в информацията, ако искате го видите по-хубаво. И там се отразява. Не съм особено голям фен на като цяло такива слушалки, които са над ушите ви. Единствените слушалки, които ползвам, са ето тези. Ето ги. Това са слушалките, които ползвам. Така че нямам идея какво ще правя с това. Но благодаря Desktop.bg. Вау. Сега продължаваме нататък с малко по-голямата кутия. Не се вижда. Така. Тая кутия тежи... Абе, 30 на кила. Това нещо... трябваше да го домъкна от първия... от третия етаж с тия две бедърце. Сега. Отваряме кутийката. Първото, което е. Кутийката е отворена. Трябва да станем. Вижда ли се нещо? Fuck me! Така, ето ще завъртим леко технично, за да се вижда. Чувам ли се? Holy shit! Така, чувам се, май! Майко мило!
Как се отваря, бе? Кое му е предницата? Мисля, че това му е предницата. Не се вижда нищо. Ето. Кутия. Holy fuck! Така. Отваряме кутийката. А защо не се вижда? Добре, представете си как отварям кутийката. Аха. Аха. Надявам се да съм изрязал половината неща. Аха. Ето така. Yes. Почти. Е, отварена. Така. Кутийката е отворена. Не знам що. Не съм я отворила, се задъхах. Но вече е отворена. Така, спри да бъдеш затворена кутийка, а бъди отворена. Така. Уху! Първото нещо, което имаме е ето това, което е... Което е много яка стойка. Майко, кой ще чисти после? Чувам ли се? Чувам се, би трябвало. Аха. Yes. Много добре. Супер стойка. Ето я и нея. Така, отива ей там. Следващото е кашонче, което не ми трябва. И... Следващото е... What the fuck? Ето това, което не се вижда. Ако се направим така, да махнем това. Следващото е... Самия... Стол! Не, това му е гърба, нали? Това му е гърба. Да отвори гърба на стола. Чувам ли се? Би трябвало. Holy fuck! Ето го и гърба на самото столченце. Така, и тук нещо е мачкано, няма проблеми. Къде да го ставим това? Ей тук. Така. Няма място вече в къщата. Тук има кутийка. Майко, това е. О, дрънка. Обичам дрънкащи работи. Ох, не съм направен за това, направен съм да играя с тези игри. Така. Аха, имам чувство, че към вече пропадна. Не е така. Просто съм прекалено развълнуван. Майко мило, това е такъв анбоксинг, никой не е гледал, предполагам никога. Кутията се разпадна преди да отрежа. Аха, тук имаме... нищо не виждате, но тук имаме... кутийка в кутийката! Ха, най-якото нещо на света. Имаме кутийка в кутийката. И много чаркове, които нямам идея какво правят. И малко ме е страх сега, като го погледна. Но това е нещо, което, нали, трябва сигурно. Но кутийка в кутийката е много яко. Какво е пак това? О, има стъпка по стъпка как да сгубите сам стол. Окей. Това е хубаво. Да, ето го. Стъпка, постъпка, как да си сгубите столче. Добре, поставяме мини кутийката настрани. Тук има... Окей, това е хубаво. Как се отваря, бе? Така. Сега, да си погледна в очите. Куку! Чувам ли се? Чувам се. Единственият проблем при това. Така, единственият проблем при това е с стола, който аз разбрах, е ето това нещо, което е възглавница, която идва ей тук. Нали, представете си, че... Ей, това е тук! Че това е тук и това идва е там. Обаче... Обаче... Holy fuck! Така.
вътре. Обаче, когато гледах ревюта на това нещо, много хора се оплакваха, че това нещо няма ATR работи, които са някакви презрънки, които предполагам влизат от тия дупки долу и държат това нещо да не падне. Което е много хубаво, защото иначе, когато ги няма тия презрънки, сложите това нещо и то прави просто така. И си заминава. И е досъдно. Но, това, тъй като това е добавено, ще направи живота много по-хубав. И тук има някакъв цип. Така че, браво NK Racing за апгрейда на мини възгламичката. GG. Тъй, да извадим това чудо. Така. Нейлончета. Какво ви нейлончета? Пускаме това нейлонче. Старите нейлонче. Тук има лъчва. Аха, да. Това е едната ръчка. И това нещо е седалката на столчето. Ако ви покажа стаята, ще ви удари тока. Добре. Къде да го оставя това не знам, но... Аре, хоп! Добре. И последната най-важна стъпка, влизаме в кашона. Поглеждаме се в очите. Последната... Пак не се виждаме. Последната най-важна стъпка... Ето, това. Ето, упс. Което е много яко. А сега, сега няма как да ви покажа как изглежда стаята, ама да кажем, че няма място къде да стъпя. Сега идва забавната част. Всичките тия чаркове трябва да се сгубят и да стане стол. Как ще стане? Не знам. Но ще видим. Така че столомонтаж започни сега!
running wild. I think I can breathe for the very first time. With all emotions running wild. I think I can breathe for the very first time. With all emotions running wild. You mean it all, feel it all. Ето го и готовия продукт. И не беше толкова трудно. Единственият проблем, който... То не е проблем, просто е малко кофти за заглавяне, е ето тази част тук, която държи облегалката. Абе, повъртях си стабилно. Обаче, сега е готово и остава финалната такова. Финални стъпки. Не знам дали това ще го ползвам, това чудо, но ще го сложим, за да го видим как изглежда. Така че това нещо влиза тук долу. Влез тук долу това нещо. Така. И ето това нещо влиза тук долу и минава ето тук от задзе. Хан така. И това нещо... Идва тука и си казват здрасти и се обичат. Обичайте се! Обичайте се! Не искат да се обичат. Ама ще се обичат. Обичайте се! Е така, ето обичат се. Аха. Тей. Сега ти. С тебя е тука. Ето и ти се обичат. И таратата. Та-та, това е тука, черешката на търтата идва с това, което мисля, че просто се слага, ей тей. Да, това е, мисля, не ли съм забравял коя част. Тук е малко криво, ето, ще го опрем. Добре, готово е. Сега, моментът на истината. My ass in heaven. Така, тук трябва да има едно. Holy fuck, това е добро. Не знам как се чувствам за възглавницата отзаде. И със сигурност това трябва да го... Yes. Success. Това е едно от най-яките неща на тия стол, че може буквално да спите на него. Тука подлакътниците, между другото, доколкото знам, се дигат. Така. Та, отнеми 52 минути да го сглобя. Всъщност има може би към 5-6 минути. Абе да, 40 минути за сглобяне. Като можеше да стане доста по-бързо. Обаче... обаче... да. Това тук е малък проблем. Не е проблем, просто е гадно за сглобяне. Но...
Имам си и ръкавички. Не знам за какво си ръкавички, но си имам ръкавички. Бели, пред това. Да, това е за столчето. Нямам идея какво ще правя с това, но отново desktop.bg. Всички линкове са в информацията. И пак казвам, съжалявам за качеството и всичко, че беше толкова, толкова непрофесионално, но, както казах, това не е ревю, просто ви показвам неща, които реших да си взема. Да, може да ползвате между другото промокод HEAVENBULL за 3% отстъпка, ако искате да си вземете същото нещо или пък нещо друго за целия desktop.bg. Благодаря, че гледахте и довиждане!